Здравейте, казвам се Кардан Дачо. На 16 години съм и учил в Търговска гимназия с специалност търговия. Участвал съм в етажна собственост. До сега не съм снимал реклами, но бих желал. Занимавам се с спорт като бокс, фитнес и подобни. Бокса изявява мен като човек, също така и другите спортове. Но като цяло правя нещата, които на мен ми харесват. Когато нещо ми харесва, аз се боря за него и наистина го желая. Мерси за вниманието. Скоро!